никога не сме виждали. Да се използва като оръжие парите под начина, по който е днес. Защо? Какво се има предвид? Ми, преди това не сме имали толкова голям глобален supply chain. Не сме имали толкова много пътуване на стока по цял свят, докато се сгуби, докато дейте си какво, докато стигне до твоята врата. Никога преди това не сме имали толкова много международна търговия. Никога преди това не сме имали толкова много търговане на валути. Така че това, което се случва сега в момента, със сигурност се пише на история, със сигурност за първи път на такова ниво с такъв обем. И когато това нещо сега се случва, имаш само един път възможност да използваш тая карта. Да заключиш парите на Русия, 600 милиарда, да ги изключиш от SWIFT мрежата и да им кажеш, те не могат да участват, не могат да търгуват с долари, ние ги изключихме. Китай ще го направи собствен приоритет. Да нямат никаква нужда и зависимост от щатския долар, преди те да обявят война на Тайван или да им скочат и да се опитат просто да ги завземат. По начин, по който стана лъжец с Хонг-Конг. Това е една много важна точка в монетарната история. Краят на щатския долар и на неговото господстване. И забързването къмто биполярна монетарна система. Който разбрал, разбрал.